Тук сме в един фитнес, който е шоурум, който е за фитнес пак, но има повече боксерски неща за бойни спорти. Също така има изкуствена трева. Изкуствена трева ме питат за други неща. Много видно има изкуствена трева. Това ще е заснем въпрос, някой да види разликата. Това е с много дълъг пост. Това е с много тук започвам от топки до обувки за бягане, баскетболни. Точно за резултата, разни неща. Това са предимно за открито има много уреди. Много уреди, това е предимно за открито. Открито има джаги. Това в България е много популярно джаги. Тук тръгваме от боксови ръкавици, различни специфини. Стигаме до нинджаги, различни видове нинджаги. Няма да го върта, да не се ударя по това. Това са такива професионални обувки, които са за бокс. Той ми каже, който разбира повече за това нещо. И като тръгнем насам, като има други, също професионални. Има всякакви аксесуари. Това е за други бойни спортове. Това са протектори за крака и за долу под коляното. Най-различни видове, каските. Аз много в България това ви да подявам. Пак има малко чува за баскетболната. Има тук лапки на тренировка. Това са другите лапки. И тук има много видове ръкавици. Екипът има по никога, че са едно от много ръкавици. Със истинска кожа, другото е 50 долара. Значи, ефтини има и няколко долара от изкуствените ръкавици. А това е за... как да кажа? За спаринг партнер. Ето, примерно, демонстрира. Това е нещо като гума. Отидам за гума. Не помръзват чичкото, ако изръм го в устата, ето изръм така с ръба по китайски чалове. И тук има други продукти интересни. Това е много интересно, че се направи като фигура. Какъв спадник. А тук има други няколко интересни неща. Пак има продукти за деца, има пружини. Федербал от среща, това са кънки. Ето тук има маса, билярдна, огромна, изглежда професионално. Има фитнес-уреди за това. Има фитнес-уреди, най-различни фитнес-уреди. Много ми. Ето тук има тренировъчна професионална стойка за гири, за гири. Преди малко снимах в друга професионална стойка за гири, много хубави такива оксидирани гири, штанги, най-различни видове. Висока пирамида, широка пирамида, малка, има планиране, всякакви неща от дъртен. Преди малко си имах в друг шоурум такива колелета на високия клас, най-големите. Тук всички да се отговаря. А и не и по-малко. За гребане. Гребане за човека, велосипеди. Ето тук пак има пътечки. Това са стъкери. Големи стъкери. Тук има малки стъкери. Но изглежда доста професионални. А това е като велосипед, но такъв засядане. В големите фитнеси има. Пак има големи пътеки от тия, които са най-модерните за тая година. И един подобен снимах в другия шоурум, който е с цяла рамка за хващане, с голям екран. Обаче беше с други копчета, сигурно е на друг производител. Ванички за... може би са за масаж, тия ванички, за детоксикация.
И тук има съвсем малка пътечка. Каква е разликата? Това може би струва 40-50 долара тук на място. Може и по-малко да струва. Това може да струва към 3000. Едното е пътека за бягари и долара, примерно. А, това е примерно 40-50 долара, предполагам. Може и повече му да дадеш. Не съм питал. И всичко това са пътеки. Най-малките пътеки, среден тип пътеки и големия тип пътеки. Просто се личи разликата на едно място. Колко е голямо. Те приличат на яхти, тия най-големите. И тук има и малко за масаж, столове. И това е отново фитнес оборудване.